Здравейте, колеги и партньори на Ревам 1, а в бъдеще много скоро време и на Ревам 2. Искам със свои думи да предам една информация, която е полезна за всички нас и най-важното, смятам, че ще бъде много добре. Така че със свои думи ще предам. Значи предстои да пуснем Ревамп 2. Но имат условие, ако ние успеем да съберем 1000 човека да гласуват. Все пак трябва да се погрижим. Защо това е важно? Защото хората, които имат Шиба общност и искат да участват в Шиба общност, която е Ревам 2, ако ние направим 1000 човека, те ще бъдат длъжни да дойдат в нашия Ревам. И това е условието, да бъдат в нашия Ревам. И по този начин ние ще имаме хора в нашата общност, за което ние трябва да гласуваме. И това е много добре, защото за да влезат в Ревам 2, те трябва да имат 5000 пола. Така че те ще поработят малко при нас. Така че това ще бъде за всички от полза. Но за тази цел ние трябва да се постараем и да направим, да предложим на много хора, колкото е възможно всеки ден да каним по един-двама или да си направим допълнителни акаунти. Показвам ви моя Ревамп 1, защото съм гласувала. Ако не съм гласувала, трябваше първо да гласувам. Надявам се, че разбирате. Просто е важно за всеки един от нас да направи по няколко акаунта, да покани близки с по 2 пола. Трябва да имаме активност. Затова показвам сега. Това е моя Ревамп, който работя на профил 2. Сега обаче искам да отворя друг профил. И ще покажа всъщност как става. Излизам, отивам си на портфейла. Тук в момента имам 6 пола. Трябва по 2 пола поне да дам на профила. Показвам как се прави профили. Ако сте на същия MetaMask, отивам си на профила и добавям още един профил. Аз тук съм добавила няколко, но пред вас показвам. Натискам да добавя профил, избирам си Ethereum в случая, но после това и други мрежи има и добавям още един акаунт. Добавих ли го? Ето, добавила съм го. Акаунт 8. По принцип, моя акаунт 6 е подготвен да покажа. И след това ще покажа как може и другите да ги заредим. Натискам на акаунт 6. Тук съм се приготвила 2 пола и 406 шиба. Аз съм сметнал, че те ще ми стигнат. Сега правя нов профил в Ревамп. И след това ще покажа и как се зарежда новия профил. Отивам тук в дясно на ученцето или как му казват някои и трябва да свържа портфела. Отивам да видя горе дали съм на 6-ти акаунт. Най-горе, на кръгчето. След това го свързвам портфела. Портфела почти ми е свързан. И тук ми предлагат да гласувам. Обаче аз не мога да гласувам, защото нямам все още Ревамп. Дигам нагоре. Първо трябва да попълня, да имам Ревамп и тогава. Отивам надолу да намеря Ревамп 1. Ето тук някъде започва Ревамп 1. Ревамп 1 пише. Аз правя рефреш, така да видя дали съм свързана. И правя моя Ревамп. Това, което всеки нов човек трябва да направи. Ние сме попълнили много повече, но сега в случая е необходимо няколко човека, ако имате близки, вие да им услужите или те, ако могат да си попълнят и да с половин пол могат да влезнат и да си платят после таксата. Отивам на зеленото да натисна да правя нов Ревамп. Отивам тук, дето пише Choose. Избирам си монетата, в случая Шиба. Тук пише, че имам 406. Дигам нагоре и трябва да имам и пол също. Аз съм си сложила, Пиша 0,4. Пиша много малко, защото правя няколко акаунта. Трябва да имам и Шиба за тях. Съгласявам се тук долу. Все пак. Това ми пречи да се съгласа с условията сега. Аз исках да си... Ето тук трябва да натисна на отметката. Седи. Стана майче. И това действие трябва да се направи и ставаме нов партньор в Ревамп.
съгласява ми се, участвам с 9 цента. Това е просто фиктивно, просто показвам. Иначе аз съм сложила доста парички. И вече съм готова. Ако искам да си погледна, дигам нагоре малко. Ето. Ето моето участие, нали? Вече съм редовен член. Вътре в пула има 911 595 пола. И тук подробности ще научите, ако за първи път влизате. И сега отиваме да гласуваме. Връщам се нагоре. И трябва да ми излезе да гласувам. Натискам тук на зеления бутон. Тук ми изписва условията. Дигам нагоре и натискам Join. Всъщност аз трябваше просто да гласувам. Чакай пак да видя къде ми излизат. Трябва да се съглася с тези условия. Може би не ми достигат, така че отивам да се изпратя още пол. Даже ако искате и вие сега ще гледате как ще изпратя. Отивам си в основния акаунт. Отивам във втория акаунт. И сега трябва да изпратя на 6-тия акаунт. Ще изпратя един пол. Изпращам. Тук ме питат на кой акаунт. Аз избирам отпадащ от менюто тук 6-тия акаунт. Хубаво да го натисна. Натискам напред. И ще сложа да кажем 1,2 да има, да не би да се връщам пак. Изпращам си. По същия начин и Shiba може да си изпратим. Даже ако искате сега ще покажа как се праща Shiba. За целта обаче ще изпратя на друг акаунт, защото тук вече имам. Ще изпратя на 5-тия акаунт да е готов за друг път. След това, нали, след видеото. Пращам на 5-тия акаунт. То всъщност тук ще пратя, обаче повече ще пратя. Може би ще ми искат повече. Даже и на другия ще изпратя още малко. Това тук са съвсем дребни пари. Няколко цента са, може би, тези 500 шиба. Но сега се сетих, че още малко шиба ще ми трябва. На 6-тия акаунт. Отивам пак на шиба. Аз ги бях сметнала, но сега ще пратя още 200-300 да има. На 6-тия акаунт намирам. Натискам. И изпращам още 200, за всеки случай си изпращам. И сега съм готова да продължа с ревампа от 6-тия акаунт. Изчакам само малко. Отивам на 6-тия акаунт да видим дали е заредено. Тук пък, нали, доста шиба изпратих, защо така? Дали още малко ли ни са дошли, може би трябва малко време да мине. Но пробвам да видя, те може би така. Да видя пак на 6-тия акаунт да се свържа. И тук натискам да се съглася с условията. Тук ако искаме може да споделяме в социалните мрежи. Ако искаме предварително. Чакай да си го изпратя между другото. Изпращам си го на избрани, после да видя какво пише и да го споделям където реша. Така и вие споделяйте. И това е една голяма възможност. Тук се връщам, вече споделих, пак отиваме в MetaMask. Аз влизам с пръстов отпечатък, за да ми е по-лесно. И сега започваме да видим, да дам моя глас всъщност сега. Още един път рефреш ще дам. Нека да го свържим пак. Натискам тук на бутончето. Съгласявам се пак. Защото след като гласувам, тези споделяния няма да ми излезат и затова реших да споделя преди. Так му и вие да ги видите. И сега